Знаеш ли, мишлене, мисля да те обвинявам за това, което стана. Знам, че сам съм си виновен. Има го и момента, че всичко наготово чакам. Макар и всички да ме мислят за много отворени, ето че нещата почнаха да се влошават и малко по малко все по-трудни взеха да стават. И края беше ясен още преди много време. Знаех от началото, че няма дълго да съм с тебе. Продължаваме, така е писано явно. Ядме на мене, че ми минава толкова бавно. Ти се справяш идеално и не бих те упреквал. За какво ти е някакъв срещу тебе да ти заеква, да ти плаче в ръцете и да те натъжава, да ти казва колко много в момента съжалява. Правилно държиш се, продължи напред с усмивка. Нужно ни е време, ето ни сега заслужена почивка. Чувах го доста пъти, познавам те добре. Познавам и стила ти, силна си, дори по-силна си от мене самият. Макар че смятах, че след тебе ще се пробия. Съжалявам, че не мога да спра да мисля за теб. Просто ми е тежко, а времето е единственият лек. Сори за съобщенията в моментите на слабост. Просто в живота ми ти бе единствената радост. Извинявай, минало е прекалено малко време. Още тениската, с която спеше мирише ми на тебе. Няма да мога да ти кажа тези неща. Ето за това ти пиша сам и тъжен песента, защото знам, че ще я чуеш колкото и да не искаш. И знам, че и да отричаш, че все още ме обичаш. Просто ти е болно, че не стана какъвто искаше. Така е, обаче наистина ме имаше. 8 букви бях написал върху синьото небе. Не щеш ли колкото и да не исках. Зимата дойде и облаците черни разделиха ръцете ни. А колко им отиваше една в друга.